Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започна, искам адски много да ви благодаря, че сте изгледали адски много пъти последните три видеа, които съм качил. Особено това с Фончо, когато тичаше за Макдоналдс. Чакайте, то всъщност последните ми 5 видеа са с нея, вау. Еми толкова не правя цирка с Фончо, нямам с кой. А, и нещо друго, което ми светва. Не знам колко пъти трябва да го кажа, ама може би ще бъде застотен. Тя е гадже на брат ми. Просто сме си много добри приятели и се лигави много с нея. Да си знаете за пореден път. За да не питате отново, въпреки че съм сигурен, че отново ще има питане. Както и да е, ако искате още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайк. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че може да пазарувате ефтини игри от G2A, като линк към техния сайт може да откриете долу в описанието. И разбира се, ако си търсите отстъпки в OZONBG, може да използвате промокодовете ми HEXPROMO и HEXPCPROMO. А сега да видим какво ще открием днес. Приятели. Здрасти! Аз съм Митю и днес ще гледате на разгаданите ми серии. В момента е 10 часа, но преди да започна да снимам това видео, беше 9. Намирам се в град Смолен и ще ви разкажа няколко спразяващи неща за него. Черви карал колело, когато забелязал на една жица каснала крава. Слезнал от колелото, пипнал си предната гума и казал: утре ще вали. Един мъж веднъж казал на жена си да се обадят на 112, но тя не знаела номера. Интересното за град Смолен е, че тук всички са родени на рождената си дата. Еха! Има още една смразяваща история за вас. Когато я чух, направо аз самия не можах да повярвам. Една крава се покатерила на едно дърво. Червият отново я видял и я попитал какво прави на дървото. Тя казала, че ще яде ябълки. Той казал, че това е круша. Но тя му казала: нищо, аз си нося. От близкия магазин днес си купих хапчета за поумняване, обаче все още не мога да отворя кутията. Които летят. Едната изкалва окото на другата, а другата каза, че ако още веднъж го направи, повече няма да я погледне. До края на видеото, колкото и трудно да беше за мозъка ви. Нали? Като събирах цялата тази информация, щях да поудея. Ако искате да ми помогнете, може да се купите някой от камъните ми. Аз бях Митко и до следващия епизод на Неразгадайте мистерии. Много добри неразгадани мистерии, харесаха ми. Да беше казал само нещо и за Боба в Смолянско. Български инструктор. Мадама, виж какви са изкъсани крачолите, гледай. Още повече не можа ли да ги разпориш, мабулка? Бахте дънките и бахте чудото. Утъс ни беше лоша мамка, очико връщай. Ей, сега тролия мина, не можахме да я видим тая кака. Давай. Чай, аз съм зад него, ама. Нищо, спокойно. Кара тук дръж, няма да ги пускаш, бе. Ще е б***та, къде съм, брат? Ей, джук, Нисан, джук. С камерата. София. Дръжи се. Намаляй ти каза, бе, намали веднага, че нас снима камерата, бе. Имаше наистина някакви камери там. Ей, си уба. Май. Сега сте стора, бе. Абе, не влиза добре, бе. Не влиза, не влиза. Къде даваш стора с 70 км, бе? Спирай. Ще изкочи двигателя. Не да узнам, мета е нещо. Да намалим, значи, какво значи той? То с такъв сигнал ли съм учил в кат аз? Ясно. Кой ме мета с тъс палка, бе? Явно правят нещо. Да, ми гледай, бе. Ремонт или катастрофа? Ремонт ти ми мета, бе. Дръж. Седните, ме. Аз съм на свободна. Стоп, добре. Ага. Шот на свободна, добре. Ти. Не, ага се. А не, гаси шуе. Как бе? Гаси шуе. Са взриви. Излезе и на сажда отзад и ще и сбухне мене на станцията. Абе, едва ли точно такъв инструктор ще се намери, ама... Нищо не се знае. Има ги всякакви. Иде, за новата година един специален поздрав. От брат му в шкафа ли? Пей. Не искам да пея. Пей! Джингл белс! Джингл белс! Джингл all the way! All the times I wish you... Айде, за новата година един специален поздрав. То това дете прекара 2 години в този гардероб, май. Уху! Здрасти. Батката на маза. Зендан, да се усмотим. Я си Дима! Я веднага да се прощаш. Ти бе, а? Ставай, тръгвай към нас! Ставай, ти каза! Ставай, не да ми залягаш! Ти без тебе ще стоя, а? Тапак с тапак! Вязи ми тая чанта в гърба, бе! Ще ми пия да ставаш! Ставай! Куркичкия! Ставай, веднага,
чекав къщи. Миличкия той. И си мис, и всичко ще направиш. И печката ще оправиш. Чуш какво ти казва, бе. Хвай, бе, на. Сега и на майка ми ще соба. Я се прибери малко, бе. Але, ела, ле. Тука, бе. Прибери, когато оплаши охраната. Дръж ми чанта. Дръж ми чанта. Влизай вътре. Влизай вътре. Когато си тежко подчехала. Влизай вътре. Влизай, ти казвам. Свиньо, тука ли си харчиш парите, бе? Тука ги харчиш, нали? О, Ванко. Здрасти. Пак кофти курва днеска. Я карай. Я карай. Добре. Това накрая беше брутално. Тази жена ще ги избие всички до един. Какво направиш на шилото? А! Какво е това се? Крем. Кремче. Какво така намаза? Малко се сложих. Какво направиш на шилото? Слънце защитен. Какво е през януари. Лука, слушай сега какво. Романтична серенада. Защо се влюби в теб, маймуно? Аха! Защо направи тази грях? Харесва ми! А няма други чуми. Е, стига да е! Звучеше много добре! Трябваше да продължи! И колко го направихте за първи път? Защото не съм правил секс от 5 години вече. Оле! Майко мила! Моите съболезнования, извинявай! Може си заразена от COVID-19. Окей, метър и половина тогава. На колко години си направихте цъфтето? Ама честно! Айде! 17. На 15? Да. А, на 14 години, защо? На каква поза беше съфтето ти? Сещаш ли си? На задна, да. На задна? Централна гара, там по една картина на Египет. Ама е добре. А, така, към банката да удариш. Ти възбуден ли си? Да. Защо? Не. Защото не съм правил секс. Той ги уби. Филип, с кого? Кого? Не е това, което смислиш. Петя, нали? Снима да гранзам. А, приятелката ли му е? Само ме обещай да не ги нараняваш. Да ги нараня? Ще колко са? Те си правят лан парти, ясно. Няма на човек. Ей, сега ти се ипа майката. Интересно ми е какво се е случило после. Гергано, искаш ли до вечера да излеземе нека? Много ясно. Пица? Не. Китайско? Е, вчера ядах. Много масно бе, мече. Е, добре, кажи ти тогава къде. Ими, не за мене седно, ти реши. Да. Аре, некой друг път. А, така. Гледано. Леле, това накрая беше брутално. Повечето пъти жените карат мъжете да избират, накрая все са недоволни. Искам да ме снимат и стратичаш. Мали, как го каза... Толкова нежничко, добре облечен колега дава интервю, докато се подготвя да пие. Казвате? Павел Горанов се казвам. Кое училище завършва? Френската гимназия. Френската гимназия, костюм. Само на мен ли ми звучи или говори малко така... не знам. Не ме кефи как говори. Дома сам ли си го избрахте? Да, от Милано ми е купуван. Колко струва? 18 000 лева. Моля! И някой пиян на кучите блъсне някъде и го скъсаш и... Айде! Заминаха 18 бона. Много сте елегантен. Благодаря ви. Виждам. Висок буфките, извинявай, също гледам много силни. Цезар Пача. Много елегантен. На мене ми изглежда като всеки друг завършваш с черен костюм. Оти. Те колко струват? 12 хиляди. Право на вас. Виждаме, че вече сте почнали да загрявате. Да. Добро настроение очаквате. Да, разбира се. Ще се напиете ли много? Не, не. Аз по принцип много рядко консумирам алкохол, макар че в момента съм с три чаши. Двете са на мои много близки приятелки, другата е моята. Нормално днеска е празник и по принцип когато празнуваме, трябва да се почерпи малко или много. От тук нататък какво ви очаквам? Ами аз имам предложение за заминаване за работа за арабските емирства, така че други ден пътувам за там. Каква работа? Не, не желая да коментирам това. А няма ли да продължите образованието си? Ами след година по-нататък в Cruise Management в Бали. В Бали? Да. Успех ви желая. Благодаря ви. Брей. За дрехите му няма да коментирам. За празник, който един път в живота ти просто трябва да изглеждаш добре, а не да фърлиш две чанти пари. Поне лично мое мнение. Но имаш пари, глезиш се, какво да се правиш? Котка играеща на игра на iPad. Ау, добре. Когато те мързи, ти да играеш и оставиш котката ти да ти минава нивата. Дръж!
Сега като почват по-бързо да я видим. Опа! Това не го оцели много добре. Че ли си за шофьорския курс? Да, аз съм за шофьорския. Аз съм инструктора, да. И какво правиш тази кола? Как мога да разбера, че това е колата? Ами как, нали има табела, по която да се ориентираш горе? Ама аз как мога да разбера, че тази табела означава това? Трябва да има табела Ш. Защо? Защото шофьорски курс, какво е това? Олигофрен ли си? Да. Че ли си за шофьорския курс? Да, аз. Когато си много тежко руса, този човек заслужава Оскар. Опа, куките! Да! Майко мила! Добре, това беше брутално определено. Ало, какво става, Любов? Абе, Любов, искам само да ти кажа, че съм в болница. Не искам да се притесняваш. Претърпях една лека катастрофа. Обаче Мария веднага отреагира и ме закара в болницата. Докторите ми казаха, че се възстановявам около 2-3 Охо! Месеца. Сега ще пита за Мария! Чупен крак на две места, две пукнати ребра и така. Мария ли? Мария. Какво ви казах? Когато ужас, предадеш първи теста. Добре, дай ми го. Зачертвате всичко и ти го връща с двойка. Проверявайте си въпросите, моля ви се. Проверявайте. Не е на добре. И веднага... Замина. Наистина по принцип е много яко, когато си предадеш теста и госпожата започва да ти го проверява директно в час. Поне да си знаеш оценката, за да си спокоен, че е минало. Сега, дали ще е за добро или лошо? От вас зависи. Когато си купиш куче от Wish, ако не знаете какво е Wish, това е един китайски сайт за... с една дума да го кажа, много некачествени стоки, доколкото знам. Все пак да видим. Ето за това говоря. Пак ти разваленото куче. А пък това му е чара, бе. Па и се плези. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайк. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.